Невероятни облаци. Камерата не мога пресъздаде. Тази красота. Уникална. Погледнете за какви облаци става въпрос. Просто зашеметяващи. Уоу! Това орехче. Стават все по-огнени. Еее! Супер! Е, тук са направо брутални. Yeah! Тези приличат на обърнати облачета. Сега ще ги приближа. Приличат на... Yeah! Страхотно! Страхотно! Супер! Ето е. Това е.